Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие отново сте с моят YouTube канал. Днес отново ще ви препоръчвам филм на ужасите, за това ако случайно си търсите нещо от типа на група приятели от колежа, парти за уикенда или отдалечена къща в гората, то останете до края, защото днешният филм е точно за вас. Е точно за вас. Преди да започнем с видеото обаче, нека ви попитам. Харесвате ли филми на ужасите, свързани с тинейджери? И ако да, кой е вашият любим филм? И аз ще се включа, като ви кажа, че един от моите любими филми на ужасите, свързани с тинейджери, е филмът Петък 13. Сега е ваш ред. Напишете ми долу в коментарите. Сега е ваш ред. Напишете ми долу в коментарите. Филмът, който искам да ви препоръчам днес, е от 2022 година, а неговото заглавие е Марго. Кой или какво по-точно е Марго, ще разберете след малко. Историята на филма е за група приятели от колежа, наричащи себе си отборът на зубарите. Дрю, Лекси, Клей, Деван и Хана решават да си организират парти за уикенда, като наемат къща извън града, в която да отседнат. Към групата се включва също и гаджето на Дрю, Кейла, и всички заминават заедно към мястото, на което ще прекарат своята почивка. Когато пристигат обаче, те разбират, че Дрю е резервирал супер модерна къща, или казано по друг начин, смарт къща, която разполага с изкуствен интелект. Къщата може да говори, да мисли, да променя интериора си според предпочитанията на своите гости, да готви, да чисти, да забавлява хората и всичко останало, за което може да се сетите. Тя прави всичко. Между другото, от самото начало ви казах, че ще ви кажа кой или какво е Марго. Това е къщата. Тя се самоопределя и иска да я наречат с името Марго. В началото нещата вървят перфектно. Парти, алкохол, трева, игри, но много скоро за шестимата приятели нещата започват да стават зловещи, след като разбират, че Марго, супер напредналият интелект на къщата, е подготвил доста зловещи планове за тях. Няма да ви разказвам повече подробности, филмът просто трябва да се гледа. И така, скъпи приятели, разказах ви по-голямата част и най-важното от сюжетът на този филм. Благодаря на всички, които гледаха видеото до край. Ако всичко до тук ви е харесало, натиснете лайк бутона и се абонирайте за каналът ми с камбанка. А ако искате да ударите по едно мощно рамо в подкрепа на мен и съдържанието, което правя, натиснете бутона Thanks и споделете видеото с приятели. Благодаря ви. Това беше всичко за днес от мен. Чао и до следващото видео, приятели.